Глава 31. Ако някога Елиза беше трън в окото на Максим, сега за Куентин тя представляваше цяло стърко. Костваше му много усилия да я надвие, без да се разбере в Бредбъри Хол какво става. Проклинайки, той дръпна ръката си от устата й, поглеждайки към полукръглия белек от нейното ухапване. В следващия момент тя си поедах и изкрещя силно. В съзнанието си той видя търсещи отмъщение спасители, които тичат от къщата и се изправят пред него. Опитът му да заглуши виковете и не успя, тъй като тя постоянно мяташе главата си насам-натам, а зъбите й бяха готови да го захапят отново. Дългата престилка, която носеше Елиза, той завърза около ръцете и краката й. С едно малко ножче отряза панделката на престилката и запуши с нея устата й. Но съпротивата на Елиза все още не беше прекършена, когато Куентин я вдигна и започна да я влачи между храстите. Тя риташе и се дърпаше, опитвайки се отчаяно да се освободи. По дяволите, Елиза, стой мирна! Изръмжа той, когато тя едва не му се изплъзна. Отговорът ѝ беше едно приглушено фъфлене, придружено от буйни движения на главата. Той знаеше, че трябва да си държи езика зад зъбите. Помощниците му, които го чакаха недалеч от тук, нямаше да му имат доверие, ако се появеше от храстите ругайки, понесъл своя товар. Веднага след това той трябваше да установи, че не по-малко трудности ще му коства поставянето и върху седлото на коня, тъй като, когато искаше да я завърже с въжето, тя се плъзна надолу по край шията на коня и побягна толкова бързо, колкото и позволяваха въжетата. След кратко преследване той отново я хвана, при което тя с всичка сила го удари с лакът по челюстта. Зашеметен от болка, той залитна, но скоро се изправи отново и се опита да я качи на седлото. После завърза полите и въже, за да не може да движи краката си. За сигурност, прекара въжето чак до хълбоците и го завърза за седлото. Когато случайно срещна изпълнение и с омраза поглед, той разбра, че тя жестоко би си отмъстила, стига да има възможност за това. Яздиха доста дълго време, докато слънцето залезе и наоколо се спусна нощта, забулваща всичко в плътен мрак. Елиза забеляза, че вървяха все на запад. В една гора разположиха нощния лагер, но още преди да се развидели, тръгнаха отново. И вторият ден беше към края си, когато достигнаха до едни дълги възвишения, които преминаваха в обширна камениста равнина. На отсрещната страна равнината пак се издигаше и завършваше с горичка, над чието върхове се виждаха стените на изоставена крепост. Още при първия поглед Елиза си спомни за Хоенштайн, но когато я загледа по-внимателно, тя видя, че това бяха само жалки останки от няколко външни стени. Само една единствена кула издигаше насрещу положната страна зъбците си, стърчащи над порутените стени. Мрак се спускаше над земята, когато двамата пазачи на портата излязоха от прикритията си и препречиха пътя им с готови за стрелба арбалети. Куентин отметна качулката си назад, за да могат да го разпознаят и продължи да язди с ръка, небрежно отпусната до бедрото, явно доволен от бдителността на хората си. За един момент на Елиза, която не го изпущаше от очи, и се стори, че го е виждала и преди в подобна поза. Тя обърна поглед към шепа мъже, които ровеха в огъня. Куентин им даде заповед, след което те бързо го изгасиха, разчистиха въглените и заличиха напълно следите от него. Куентин слезе от коня, подаде юздите на един от хората си и развърза Елиза от седлото. Едва беше стъпила на земята и краката й се подкосиха. Той понечи отново да я качи върху коня, но тя въпреки кърпата, натикана в устата и издаде протестиращ звук, смъка се изправи и облягайки се на едно стъпало, се опита да се задържи на краката си. Куентин със снисходителна усмивка я освободи от топката, запушваща устата й. А сега се дръж прилично, каза той, без да обръща внимание на разярения и поглед. Не искам нищо да ти направя, нужна си ми само до тогава, докато мъжът ти донесе съкровището. Къде е баща ми? Промълви тя с пресъхнала уста. Наблизо, увери я той. Не се страхувай, той в известен смисъл е добре. Елиза не се заблуждаваше от усмивката му. Не зная какво те накара да извършиш това злодеяние, Куентин. Като си помисля само, че ти някога беше любимият ми братовчет. Струва ми се, че не познавам добре хората. Елиза, ти знаеш колко скъпа си ми била винаги. Независимо от погледа й, показващ съмнение, той продължи. Ако не бях аз, Хилард щеше да убие баща ти на място, тъй като той ни шпионираше в Стилярц.
когато аз казах, че може би си струва да му запазим живота заради скритото съкровище, го заведоха на един от хилартовите кораби и после в Любек. Ако аз не бях настоял да разкрием заговора срещу кралицата, той може би все още щеше да бъде извън страната. Или мъртъв. Хилард няма голямо търпение, а Рамзи не би издържал дълго мъченията. Ако ти наистина си спасил живота на баща ми, то тогава съм ти много задължена, отвърна Елиза твърдо. Но ще трябва да изкупиш вината си заради неговото задържане и моето отвличане. Аз зная репутацията на твоя съпруг, каза Куентин с признание, и естествено съм на щрек. Няма да му позволя да узнае къде съм и кой съм. Той ще те открие, каза Елиза убедено. Тогава играта ще стане опасна и за двама ни. Той притежава това, което аз желая, аз. Той се усмихна тъжно, това, което той желае. Една размяна, струва ми се, би било най-доброто решение. В противен случай ще има невинно пострадали, а такива неща много ме разстройват. Така ли? А какво се случи с твоята любовница в двореца? А с Хилард? Попита ехидно Елиза. В случай, че животът ми е застрашен, аз съм принуден да взема съответните мерки, гарантиращи сигурността ми, въздъхна дълбоко Куентин, дори когато това е противно на природата ми. Все пак, онова, което съм сторил на другите, в никакъв случай не бих сторил на теб. Но ако трябва, ще ме убиеш, настоя тя. Ах, остави това, каза той шеговито, леко придърпвайки въжето. Вече ти отговорих на достатъчно много въпроси. Куентин, този път няма да се измъкнеш. Ако падне дори косъм от главата на моя баща, ще бъдеш преследван, докато... Куентин дръпна така силно въжето, че тя се препъна по гладката каменна настилка, по която той я водеше към кулата. Наистина, Елиза, можеш да си спестиш заплахите. Те ме съсипват. Веднага след влизането в кулата той се спря и издърпа една факла от желязната стойка. С пламъка освети мястото, откъдето започваше вита стълба, водеща към долните помещения. Следвай ме и внимавай къде стъпваш, предупреди я той. Може да паднеш и да се нараниш. Той бавно тръгна напред, осветявайки пътя. Влажните, покрити с мъх стълби, бяха толкова коварни, че на нея и беше много трудно да пази равновесие с завързани ръце. Достигнаха до вътрешността на кулата, подобна на пещера и осветена от факли. После прескочиха една захвърлена на пода верига и минаха покрай няколко пазачи, които се въртяха около маса, отрупана с мръсни съдове и остатъци от храна. Когато видя Куентин, един от мъжете се провикна. Това ядене е отвратително. Какво не бих дал, за да сложа в устата си нещо по-вкусно? Ние най-после имаме нужда от някой, който да ни готви. Той сбута с лакът съседа си и се усмихна похотливо на Елиза. Може би тази леди ще може да ни готви. Съмнявам се, невъздържано отвърна Куентин и с студен поглед накара мъжа да млъкне. Ако не се държите прилично с тази леди, ще се разкайвате. Това ли е новата ви любима? Ухили се един друг. Куентин пусна въжето и нареди на Елиза. Почакай тук. Тъй като от тук нямаше възможност да избяга, Елиза изпълни разпореждането му и обръщайки се леко, видя как Куентин старателно избра една палка сред купчина дървета. Почуквайки с дървото върху дланта си, той застана пред мъжа с приказливата уста. Той беше висок и силен. Мъжът тък му поднасяше кана с бира към устните си. Тя изхвърча от ръката му, когато палката се стовари върху нея. Мъжът изкрещя. Следващия път внимавай как се държиш, предупреди го почти нежно Куентин, когато той изкриви лице и се запревива от болка. В противен случай няма вече да имаш ръка, която да поднасяш към устата си. Раненият кимна утвърдително, когато Куентин се отдалечи от него. Елиза веднага разбра какъв урок е искал да даде братовчети на подчинените си. И в негово отсъствие никой не би трябвало да се държи непристойно с нея. Поне за това тя му дължеше благодарност. Куентин сложи факлата в една празна подставка и кимна да го последва. От тук направо. Съпротивлявайки се, Елиза тръгна след него по широка стълба, отвеждаща надолу и се спря пред желязната решетка на една килия. Куентин отключи с черен ключ масивната брава и отвори вратата. Вашите покой, миледи. Тъй като не знаеше какво я очаква в тъмнината, Елиза пристъпи много предпазливо. Куентин се обърна и развърза ръцете й, след което затвори вратата. С глава той посочи единия ъгъл на килията, който беше изцяло в тъмнина.
Елиза, която бегло погледна натам, успя да види само крайчеца от едно легло. Баща ти скоро трябва да се събуди. Той е взел съвсем малко от приспивателното. С приглушен вик Елиза се хвърли към тясното легло и докосна лежащото мършаво тяло, което в мрака едва можеше да разпознае. Куентин, моля те, подай ми една свещ, помоли тя, хлипайки. Както желаете. Той взе факлата и я сложи в една подставка. Много внимателно Елиза седна на края на леглото и се взря в брадясалото лице на спящия. Въпреки гъстата брада не можеше да има никакво съмнение. Когато погледна изпитите му черти и изтощени ръце, тя не можа да се сдържи и заплака. Дъхът му беше едва доловим и когато тя с страх помръдна ръката му, той дори не трепна. Куентин извика на един от хората си да донесе кана с вода и парцал. Нисичък мъж бързо изпълни заповедта и влезе за малко в килията. Нали това беше, миледи? Каза той и остави каната върху примитивната маса до леглото. За да можете да го разсъните. Елиза веднага напои кърпата с вода и започна да мие брадясалото лице на баща си. Той бавно се съвземаше. Първо обърна главата си от едната на другата страна, огледа се търсещо наоколо, като че ли съзнанието му изплуваше от тъмни дълбочини. Погледът му улови Елиза и устните му се раздвижиха. Загрижено той се обърна към нея, като че ли искаше да й каже нещо. Елиза. О, папа! С насълзени очи той въздъхна. Моята Елиза. Глава 32. В залата за приеми на сър Френсис Уолсингъм, първи министър на кралицата и кавалер на ордена на жартиерата се бяха събрали толкова много хора с висок ранг и значимост, че помещението, макар и изключително обширно, се оказа съвсем тясно. Редом с рицарите в сребристи наградници, херцогините в кожени пълта, кавалерите в изкусно вязани жилетки, беше и Максим, който винаги се беше откроявал с безупречния си вкус. Сега обаче беше облечен сравнително скромно, също както и сър Френсис, който се появи от глава до пети в черно. Министърът си беше починал след обяд и сега се намираше в преддверието, където проведе няколко не чак толкова важни разговора, преди да се залови с истинските дела. Той веднага отиде при Максим, чието положение, опит и ум ценеше изключително високо. Нетърпелив да узнае как върви издирването, сър Френсис го помоли да му докладва всичко най-подробно. Успяхме да получим описание на адвоката, отишъл в Нюгейт, започна Максим своя доклад. Издирихме една от придворните дами, която наистина е видяла убитата няколко седмици преди смъртта и заедно с нейния любовник. Описанието напълно съвпада с това на пазачите в затвора. Висок. Тъмнокос. С тъмни очи. Би трябвало да е един и същ човек. Може би ще имаме късмет дори да научим името му. Придворната дама ни заведе при един прислужник, който няколко пъти е носил на убитата съобщение от някакъв мъж. Случайно този прислужник отлично помни имена и знае имената на всички хора в двореца, а дори и на тези, които имат някакви връзки с придворните. Ние само трябва да установим дали става дума за един и същи мъж. Защо беше убит Хилард? Попита сър Френсис. Предателят е можел да бъде разобличен от своята любовница, а също и от Хилард. Тъй като Хилард лежеше в затвора, очаквайки своята екзекуция, мъжът сигурно се е страхувал, че той може да издаде името и ролята му в заговора, преди да умре. Сър Френсис скръсти ръце и повдигна замислено брадичката си, докато погледът му обхождаше стаята. Освен Максим той имаше още 50 агенти на служба както в Англия, така и в останалите дворове. Освен това имаше още няколко, чиято дейност беше известна единствено само на него. Един от тези агенти беше Жилбер Жифор, който беше разкрил заговора на Бабингтън. Бяха планирали освобождаването на Мери и убийството на Елизабет. Да, неговите агенти вършеха добра работа, а маркиз Бредбъри беше един от най-добрите. Сър Френсис въздъхна угрижено. Бих си пожелал кралицата да оценява малко повече нашите усилия да гарантираме сигурността й. Моята кесия от ден на ден става все по-тънка и аз постоянно съм принуден да моля Сесил Бъргли да ходатайства пред кралицата да финансира тези дейности, които касаят нейната сигурност. Лорд Бъргли познава кралицата по-добре от всеки друг, увери Максим сър Френсис, за да го ободри малко. Той знае най-добре как да й въздейства, за да финансира тези задачи. Между другото, аз съм много виновен пред вас. Съзнавам, че ви е коствало огромна сума да откриете Хилард и да го доведете тук. Забравете това, за мен е по-важно, че възстанових честта си.
Аз си помислих, че съм изгубил един добър сътрудник, особено след като Едуард Стамфорд ви обвини пред кралицата. Вместо това за вас се откри възможност да проследите Хилард и да го доведете тук. Учудвам се как се промениха нещата към добро. Аз съм облегчен, че можах да докажа лоялността си пред кралицата и че в бъдеще моите деца няма да са застрашени от немилост. Максим се усмихна леко. Елиза очаква още тази година нашето първо дете. Наистина ли, това се казва добра новина? Извика сър Френсис. Да пием за вашето щастие. Лорд. Лорд Сеймур. Един млад кралски служител дискретно прекъсна разговора и се изкашля, когато Максим се обърна. Грубо облечен брадясал мъж следваше служителя по петите. Какво има? Попита Максим, поглеждайки към младия мъж. Извинете, господа, но този човек твърди, че има важно съобщение за вас. Казвам се Уилям Ханкс, намеси се брадясалият мъж без заобикалки. Той бръкна в изпокъсаната си риза и извади оттам сгънат пергамент, запечатен с червен восък. Притворил очи, той потупа с рулото дланта си. Трябваше да се закълна, че ще ви предам съобщението лично, а вие може би ще ми дадете за това една златна пара от кесията си. Максим извади една монета и я подхвърли към брадясалия мъж. Това е монетата, а сега се надявам, че писмото си е струвало парите. Рошавият и мръсен пратеник лови парата във въздуха и с триумфиращ смях предаде на Максим пергамента. Кой ти даде това? Попита Максим озадачен, че вижда пълното си име, изписано върху писмото. Не познавам този човек, обясни куриерът. Той носеше палто с качулка, а и беше съвсем тъмно, когато почука на вратата ми. Аз идвам от доста далече, а човекът ми даде пари колкото за лоткара. Ако не ми беше обещал възнаграждение, не бих тръгнал на път. Той потропа с пръст върху пергамента. Каза ми, че е важно и че вие трябва веднага да го прочетете. Максим счупи печата с нокътя на палеца си и вдигна писмото към светлината. Докато преглеждаше съдържанието му, по лицето му се изписа израз на болка и изненада, което изплаши сър Френсис. Чертите на Максим се изкривиха от омраза, докато сгъваше писмото. Случило ли се е нещо? Максим потисна яда, който напираше в него, разбирайки, че трябва да предприеме ново преследване и процеди през зъби. Елиза е била отвлечена като заложница. Той подаде на Уолсигън пергамента. Похитителят иска откуп. Е, струваше ли си парите? Попита куриерът, изпълнен с очакване. Задръж парите и изчезвай. Подвикна сър Френсис на отдалечаващия се пратеник и след това нареди на младия придворен слуга. Кажи на капитана Рид да проследи този човек. Когато Уолсигън се обърна отново към Максим, видя как в този момент лордът излиза от вратата. Замислено сър Френсис загледа пред себе си, а след това щракна с пръсти, за да привлече вниманието на един майор от четвърта конна свита и се оттегли заедно с него в покоите си. Кралицата тъкмо провеждаше заседание с няколко лорда от северните провинции, когато й беше предадено съобщението на Уолсигън. Сянка премина по челото й, щом прочете известието и след приключване на заседанието тя бързо се оттегли, за да прочете още веднъж тези няколко реда. След това бързо написа бележка за лорд Бъргли и извика при себе си капитана на трета кралска свита. Капитан фон Рейн преглеждаше купчи на документи в кантората си в Стилярдс, когато Джастин бегом се изкачи по стълбата и без да чука, се втурна в помещението. Той хвърли съобщението на бюрото и извика, без да даде възможност на капитана да го прочете. Известие от Максим. Елиза е отвлечена. Николаус прегледа набързо писмото, прибра го и скочи. Той изруга и секунда след това двамата изскочиха като фури, с което събудиха любопитството на Дитрих. Когато се появиха след един час, те го принудиха да ги последва. Сър Кенет се намираше в своето имение в Северен Лондон, където трябваше да уреди множество изостанали дела, когато пристигна куриерът на Максим. Той счупи печата на писмото, прочете го и изпрати веднага човека в Шербърн. След това, вземайки по 300 пала наведнъж, изкачи стълбите, влезе в оръжейната си и потърси необходимата екипировка. Едуард Стамфорд беше единственият в къщата на Редбърн, който не се събуди, когато Максим дойде, за да се облече за езда. Максим разказа, че Елиза е отвлечена повторно. В общата суматоха никой не забеляза как Арабела слезе тихо по стълбата и напусна къщата.
Тя бързаше да отиде в имението на починалия си съпруг, след което даде нареждане да й приготвят една лодка, с която отплува към Бредбъри Хол. Два пъти омъжваната и останалата веднъж вдовица Касандра се беше отдала на любимото си в последно време занимание да ругае синовете си, когато си бяха вкъщи. Тъй като Касандра беше убедена, че Елиза или Рабела се настоявали за издаване на заповед за задържането й, от страх тя напускаше убежището си съвсем рядко. Това ограничение беше причина да изкарва яда си върху тези, които нямаха основателна причина да я изоставят. Нахоканите си отдъхнаха облегчено, когато неочаквано се яви един пратеник, беден човек, простичък по природа, който мъчително и бавно повтаряше думите, казани му от почти неграмотния форсуърд. Тък му беше изпълнил тази задача и Касандра го отпрати, давайки му скъдно възнаграждение, каквато си беше скъперница. Възбудена, тя се штураше насам-натам из стаята и започна да размахва показалец, ругайки двамата си сина, които бяха в момента в къщата. Не мога да повярвам. Този нищожен, жалък Куентин е твърдо решен да ни измъкне съкровището под носа. Форсуърт казва, че е проследил Куентин и неговата малка банда от купени главорези. Те са откарали госпожа нейно високоблагородие в Кенсингтън Кип. В тази развалина. Каза подигравателно единият и син. Та там няма дори покрив. В момента са там, отговори Касандра. Защо Елиза е трябвало да тръгне с такъв като Куентин? Попита другият син. Какво има той, което ние нямаме? Касандра стисна клепачи и сивите й очи се превърнаха в тесни процепи. Тя хвърли на сина си унищожителен поглед. Идиот такъв. Тя не е отишла там доброволно. Той я е отвлякал. Отмъкнал я е с сила и неговата разбойническа банда му е помогнала. Ха! Тогава Елиза би трябвало да е побесняла от гняв, каза по-младият брат злорадо. Защо Куентин е отвлякал Елиза, след като ни упрекна, когато ние я отвлякохме? Размишляваше по-големият. Тогава той каза, че Елиза вероятно не знае абсолютно нищо за съкровището. Какво мисли той, че ще спечели от отвличането? Касандра мислеше напрегнато, докато изведнъж се сети. Той трябва през цялото време да е държал на сила Рамзи при себе си. Той го е отвлякал. Така трябва да е. Но с помощта на моя добър форсуърт ние сега ще му дадем добър урок. Какво трябва да правим? Вземете няколко мускета и се пригответе за езда, заповяда тя. А откъде да вземем коне? Попита по-малкият син. Ако е необходимо, откраднете ги, но ги намерете на всяка цена. Извика жената и с заповеднически жест ги изпрати навън. Първото доказателство за отвличането на Елиза беше кученцето, което дотича до къщата, отзовавайки се на загрижените викове на Ани. Неговото джавкане и скимтене бяха накарали най-после прислугата да започне да търси Елиза, при което беше намерена окървавената градинска ножица. Ани, разпознала веднага, че това е нейната ножица, се строполи, изпаднала в безсъзнание. Без да губят нито секунда, Фич и Спенс яхнаха конете и започнаха преследване, при което най-после попаднаха на следите на похитителите, дири от копита, по които можеха да се ориентират. Те водеха в северна посока към пътя и двамата слуги, въоръжени с лъкове, стрели и мускети, вървяха по тях още известно време. Малко преди полунощ Максим пристигна в Бредбъри Хол и се задържа в къщата само докато се въоръжи и оседла Еди. След това той започна преследването. Нощният въздух беше пропит с мъгла и изпарения, които се стелеха над гората, но Максим яздеше неуморно като някакъв отмъстителен дух. В колана му бяха пъхнати два пистолета, а за седлото бяха привързани още няколко. Дългата му сабя висеше на кръста, а под жилетката си беше скрил кама. Малко след изгрев слънце той спря до един извор и напои коня си. Точно тогава съзря тряда ездачи на хълма и веднага посегна към оръжието. В следващия момент той разпозна Николаус фон Рейн и неговите двама придружители. «Хей, Максим!» Извика капитанът, дърпайки юздите на коня. «Накъде си тръгнал?» «На запад!» Извика Максим и отново скочи на седлото. Капитанът пришпори коня си седно. «Ди!» Скоро след пладне те се спряха на върха на един хълм, за да огледат местността. В далечината съзряха двама ездачи и веднага разпознаха, че това са Фич и Спенс. Максим им извика силно и те спряха. След това обърнаха конете и изчакаха, докато четиримата ги настигнат. Сега вече бяха шестима.
Преди настъпването на тъмнината малката група на Максим стигна до края на една гора, намираща се в падината. Тук спряха, за да почакат, докато изгрее луната. Беше изминал един час, когато Фич, на когото се беше паднало първото дежурство, събуди спящите с полугласно предупреждение. Идва някой. Струва ми се, че са двама ездачи. Максим хвърли бърз поглед към нощното небе. Беше излязъл свеж северозападен вятър, който люлееше върховете на високите дъбове. Той носеше гъсти, черни облаци. Максим припаса сабята си и заповяда на групата да пази край пътя. Не мина много време и две тъмни сенки се появиха от мрака. Няколко сърдити думи прозвучаха и извадиха Максим от скривалището му. Той излезе на пътя и застана пред приближаващите се ездачи с разтворени ръце. Сър Кенет. Вироглавият по природа кон на рицаря се изправи при вида на появилия се внезапно мъж и едва не събори от седлото изтощения ездач. Ругайки високо, сър Кенет се опита да успокои изплашеното животно. Шербърн се приближи до него и го удари силно по гърба. Ето ти още една причина да кастрираш жребеца, приятелю. Някой хубав ден той ще ти разбие черепа. Шербърн слезе от коня и с уверени крачки тръгна към Максим. Дойдохме колкото е възможно по-бързо, обясни той и го хвана за ръката. Знае ли се къде са я затворили? Ти имаш ли вече някакъв план? Все още не, въздъхна Максим. Започна да вали и мъжете трябваше да потърсят подслон под една скала. Кенет стъкна малък огън, а Дитрих приготви вкусно ядене. Мъжете се сбутаха в тясното пространство на сушина, за да се посъветват и да хапнат. Глава 33. Старателно избраното място за среща се намираше в обширна равнина, през която лъкът ушеше поточе. Едно тясно каменно мостче осигуряваше достъпа от единия до другия бряг. Под обраслите с дървета хълмове обаче нямаше нито един храст, който би могъл да послужи за прикритие. Незабелязаното приближаване до мостчето и от двете страни беше невъзможно, а преминаването през него би било истинско изпитание за смелостта, тъй като градите бяха прогнили, а каменните подпори разрушени. Максим остана да чака на върха на хълма, скрит в сянката на дърветата. Другарите му се скриха в един гъсталак, откъдето можеха да наблюдават добре протичането на уговорената среща. Максим следеше с поглед долината по цялото й протежение, оглеждайки се за появата на похитителите. Най-после на срещуположния връх той забеляза 11 ездача. Те се движеха известно време по билото, докато единия от тях, с развята от вятъра пелерина, с ниско дръпната над лицето качулка, се отдели от групата и се спусна към низината. Веднага след това и Максим пришпори еди и се отправи надолу към моста. Неговият противник се приближи от другата страна и спря, след като го забеляза. Ето че най-после се срещаме, лорд Сеймур. Извика Куентин Стон, който можеше да се нарече дори приятелски. Максим кимна утвърдително. Дошъл съм тук по ваше нареждане. Той погледна към гребена на хълма, където чакаха другите ездачи. Къде е тя? На сигурно място. За момента. Куентин смъкна още по-ниско качулката си, за да не бъде разпознат, докато в същото време той ясно можеше да вижда студените зелени очи на другия. Той знаеше, че играта с този мъж няма да е лесна. Донесохте ли съкровището? Нужни са 2 дни, за да пристигне. А и вие няма да го получите, докато аз не получа обратно жена си. Невредима. Как сте запланували да стане размяната, за да бъдат и двете страни удовлетворени? Куентин вдигна поглед, за да огледа и прецени залесения връх зад Сеймур. Той не можа да установи признаци за присъствието на преследвачи. Въпреки това беше разумно да остане предпазлив с един мъж, който имаше славата на безразсъден смелчага. «Ще ви докарам бащата», обясни той, отправил поглед към маркиза. «Ще го оставя на този мост, завързан, окован във вериги и скърпа, натикана в устата». Можете да го попитате дали дъщеря му е жива и дали знае къде се намира тя. И на двата въпроса той ще отговори с кимване. След това вие ще отворите съндъка и ще покажете съдържанието му, след което отново ще го затворите и ще го завържете с въже. Моите хора ще са насочени към вас мускети, докато вие хвърляте въжето през моста. Предприемете ли опит да преминете през моста или да освободите сър Рамзи, докато аз не съм видял съкровището и докато хората ми не са го отнесли на безопасно разстояние, трябва да знаете, че и двамата ще бъдете убити. Вашата жена се намира на по-малко от 2 часа път с кон. Докато вие отидете при нея, аз ще съм вече далеч от тук.
Максим се усъмни в предложението. Откъде да зная дали вие няма да убиете жена ми, а след това и нейния баща, за да не бъде разкрита самоличността ви? Аз ще замина за Испания и се съмнявам, че някой ще ме преследва там. Куентин се подпря с кръстосани ръце на седлото. Следващата ни среща ще се състои в други ден по същото време. И не помисляйте да дойдете без съкровището. Преди да ви покажа съкровището, трябва да видя жена си. Да направим обратното, вие ще доведете тук Елиза и след като се убедя, че е добре, ще ви предам съкровището и ще отида да взема Рамзи. Куентин се засмя ехидно. Милорд, ако приема предложението ви, тогава вие бихте могли да освободите жена си и да си вземете обратно съкровището, тъй като аз се нуждая от известно време, за да осигуря оттеглянето си. Ако обаче ви предоставя само Рамзи, мога да бъда сигурен, че вие незабавно ще хукнете да освободите Елиза. Вие просто няма да имате друг избор. Максим се опита да разпознае лицето, скрито под качулката. Произнасяте името на жена ми съвсем непринудено, което ме кара да мисля, че я познавате отдавна. Какво ви засяга как произнасям името й? Тя ще бъде свободна, когато аз взема съкровището в ръцете си. Куентин. Или може би се лъжа? Попита Максим. Откъде знаете? Попита той изненадано. Вашите мерки за сигурност бяха безупречни. При това проявихте страх да не бъдете разобличен. Куентин отметна качулката си назад, тъй като вече нямаше никакъв смисъл да крие лицето си. На ваше място, милорд, до приключване на тази работа бих бил извънредно предпазлив в изказванията си, ако наистина изпитвате някакви чувства към дамата. И аз на ваше място бих се грижил възможно най-добре за нея до приключването на тази работа. Няма да ви обяснявам причините за това. Само едно ще ви кажа, за да си отмъстя, не бих се поколебал да ви преследвам чак в Испания. С тези думи Максим обърна коня и препусна в посока към хълма. Той прекоси гората и завърза жребеца пред скривалището на своите придружители. Несъзнателно пред него изникна картината на безжизнено лежащата някъде там Елиза. С трепереща ръка той изтри челото си, като че ли искаше да прогони този кошмар, но сърцето му продължаваше да бие лудо. Шербърн се приближи до него, сложи ръка на коляното му и го попита. Добре ли е Елиза? Максим изпъшка загрижено. Похитителят ти казва, че била добре. В момента. Той все пак очаква съкровището от мене и не знае какво трябва да направя за толкова кратко време. Доколкото ми е известно, такова съкровище изобщо не съществува. Успях да спечеля само още 1-2 дни и това е всичко. Ние трябва да научим къде я е затворил и то преди следващата ни среща. Хората на Куентин яздиха заедно в продължение на 1 час, докато пътищата им се разделят, всеки тръгна сам по-нататък. Повечето вървяха по заобиколни пътища и изчакваха настъпването на деня, за да се върнат в развалината. Куентин продължи да язди в южна посока, докато намери малка горичка, в която можеше да се скрие. Той слезе от коня, завърза го и потърси място, покрито с мъх, където поспа няколко часа. Когато се убеди, че никой не го преследва, той продължи пътя си. Яздеше толкова бързо, че скоро стигна близо до Кенсингтън Кип. След като внимателно обходи местността, без да открие нито следа от непознати, той се запъти нагоре към развалините. Дългите часове върху седлото го караха да се прозява и протяга. Колкото повече се приближаваше до руините, толкова по-ясно долавяше скимтящия женски глас. Той пришпори коня си и влезе в галоп в двора. Куентин доста се изненада, когато сред мъжете съзря майка си и тримата си братя. Ето го и него. Куентин, скъпият ми син. Къде беше? Обясни на тези глупаци, че аз съм майка ти и че тези тримата тук са твоите братя. Полубратя, ако трябва да сме точни, изръмжа Куентин, скачайки от седлото. Какво каза? Гласът на Касандра прозвуча неестествено пронизително в празния двор. Говори по-високо, Куентин. 100 пъти съм ти казвала. Какво, по дяволите, правиш тук? Разбесня се той. Само с сила би могъл да бъде удържан. Как ме намери? Форсулърт ми съобщи, че си му бил измъкнал Елиза под носа, обясни Касандра. Така вече знаех, че ти се нуждаеш от подкрепата на семейството. Тя не можа да довърши думите си, тъй като забеляза как лицето на Куентин потъмнява. И, разбира се, поиска да си осигуриш част от съкровището, каза и той подигравателно със състрадателен тон. Касандра се престори на обидена.
Куентин, ние искахме само. Изчезвайте. Изръмжа той. Махнете ми се от очите, за да не стана убиец на хора, които са моя плът и кръв. Куентин, става тъмно, а нощите са хладни. Тук навън може да има и вълци. Ние нямаме нищо за ядене. Майко, не разбрали? Изчезвай. Изкрещя той побесняло, тя ти им посочи с ръка изхода. Неспособни да се противопоставят повече на заповедите му, те се качиха на мършавите коне и един след друг излязоха от двора. Куентин погледа малко след тях, а след това изведнъж забърза надолу към тъмницата. Точно тогава един широкоплещест мъж застана на пътя му. Има още една, сър, каза мъжът бавно и с извинителен тон. Каза, че ви познава. Още една. Куентин не вярваше на ушите си. Да, сър. Мъжът сложи ръка на сърцето си. Бих казал, една изискана леди. Тя дойде малко преди другите. Куентин изруга тихо срещу глупостта на своите съучастници и простена. Каква съдба? Да вляза в моето скривалище, за което никой не би трябвало да знае и да бъде нападнат тука. От роднини. От някакви си женища. Противникът ми само трябва да тръгне по отъпканата пътека, за да ме намери. Как е възможно това? Нямам представа, сър, отговори пазачът и извърна очи. Куентин закрачи през кълта към вратата на колата, зад която се натъкна на двама пазачи, които похотливо гледаха към една клекнала до тях фигура. На главата си тя носеше забрадка, вързана отпред. Куентин се приближи и се наведе, за да може да види лицето й. Арабела. Въздъхна той изумено. Облегчението й беше неописуемо. Тя скочи и обви ръце около врата му. Ах, Куентин, вече си мислех, че никога няма да дойдеш. Какво? За нищо на света. Какво правиш ти тук? Ах, Куентин, скъпи мой. Тя се вкопчи отчаяно в него. Трябваше да дойда и да говоря с теб. Тя се отдръпна малко назад и го погледна в очите. Вкъщи не можах да те намеря. Тогава ми хрумна, че преди много време ти веднъж беше споменал за това място. Каза, че било добро скривалище, в случай, че искаме да се скрием от баща ми. Чух за отвличането на Елиза, а зная колко много я обичаш. С плачлив глас тя сведе поглед. Помислих си, че ще избягаш завинаги с нея. Скъпа моя Арабела, помилва я Куентин и сложи ръка на рамото й, докато я повеждаше внимателно по стълбата. Трябва да имаш доверие. Никога няма да те изоставя. Не сме ли заедно вече от години? След смъртта на Риланд исках да те помоля да станеш моя жена. Арабела погледна към него, изпълнена с надежда. Наистина ли? Естествено. Той я притисна успокоително към себе си, когато тръгнаха надолу по тясната стълба. Нали знаеш как те защитих, когато Риланд ни хвана заедно в обора? Тогава ти казах, че винаги ще бъда твой защитник. Какъв ужасен спомен! Все още го виждам пред себе си. Как втренчено ме гледаше да лежа в сеното. Той побеснял, тя ти би ме убил, ако не беше се намесил ти и не го беше ударил с пистолета си по главата. Когато той се строполи, облян в кръв, аз не исках да повярвам, че е мъртъв. Въздишка се изтръгна от гърдите й. Ужасно беше. Но ти имаше право. Другите трябваше да помислят, че той е паднал от коня си. Всъщност, ние нямахме намерение да го убиваме. И всичко това не би се случило, ако не ни беше изненадал. Нейното доверие към Куентин беше безгранично. Той я въведе в килията, където две свещи осветяваха помещението. Елиза се изправи от леглото, което делеше с баща си и пристъпи напред, но Куентин я върна обратно и пъхна ключа в бравата. Любов моя, погледни сама, обърна се Куентин към Арабела. Елиза тук е затворничка. Нямам никакво намерение да изгоря заради нея. Той хвана Арабела за ръката и я бутна през вратата на килията. Защо не й направиш посещение и не я попиташ сама? Тя ще потвърди, че се касае само за съкровището на баща й, от което се нуждая, за да мога след това да избягам заедно с теб. Куентин тихо затвори вратата зад доверчивата Арабела и превъртя ключа. Случайно погледът му попадна върху една паничка, стояща върху масата. Мазният буламач стоеше явно недокоснат. Това не може да се нарече ядене, забеляза Елиза с ирония. Има какво да се желая от обслужването тук. Ще се погрижа да получиш нещо по-добро, каза той и се отправи към стълбата. Куентин. Прокънтя от килията гласът на Арабела. Ела бързо да ме вземеш. Тук съвсем не ми харесва. Скоро, любов моя. Когато уредя всичко.
Куентин. Той се направи, че не чува вика и тръгна нагоре по стълбата. Арабела се обърна към Елиза, в очакване на нейните упреци. Но вместо тях в сините й очи тя видя само дълбоко съчувствие, едно чувство, което години наред бе желала хората да изпитват към нея. Съвестта й за първи път се пробуди и тя се просна на леглото. Беше време да проумее истината и да си даде сметка къде се намира. С настъпването на нощта отчаянието на Максим все повече нарастваше. Не беше успял да открие нито една следа, макар че с часове обикаля наоколо. След като неговият смел, издръжлив кон на два пъти се спъна в тъмнината, Максим трябваше да преустанови търсенето. Той завърза изтощеното животно и изчака докато се върнат другите. Мъжете си поделиха студените дажби, хапнаха, разстлаха дрехите си върху маха и легнаха да си починат, всички, с изключение на Максим. Грижите не му позволяваха да заспи и той тръгна да обикаля наоколо. Облегнат на едно дърво, той се взираше в далечината, забелязал малка полянка, на която под лунната светлина пасеше сърничка с малкото си. Очите му бавно се преместваха, но където и да попаднеше погледът му, той виждаше само Елиза. Нямаше много време. Ако не би бил толкова глупав да твърди, че знае къде е скрито съкровището. Ако не беше пуснал този слух, може би Елиза нямаше да бъде отвлечена. В този момент сърната се подплаши и той наостри уши. Сякаш някой драскаше с пръчка върху кожа, Максим бавно се скри зад дървото и сложи ръка върху дръжката на шпагата си. Максим, аз съм, прошепна сър Кенет. Хе-ме-ме, изсумтя Максим и пак се отдаде на мислите си. Полянката се разстилаше осамотена. Наоколо цареше тишина и двамата мъже се вслушваха в шумовете на хладната нощ. Максим започна да души изпитателно с нос. Някъде гори. Рицарят също вдиша дълбоко въздух. Посока. Максим се отдръпна от дървото. Не може да е далече. Събуди останалите. Ще тръгнем да търсим пеша. Касандра и синовете й се бяха отдалечили от развалината толкова, колкото им позволяваха силите й докато почувстваха, че са до някъде в безопасност. Увита в пълтото си, Касандра беше клекнала до един изгнил дънер и навъсено гледаше синовете си, които разпалвала огъня. Ако само имахме нещо за хапване. Ще умра от глад, мърмореше тя. Ти нищо не спомена за провизии, ядосано каза най-малкият син. Трябваше да вземем само мускети и коне. За всичко ли трябва аз да мисля? Ах! Разтърси се тя от пристъп на кашлица и се опита, размахвайки ръка, да прогони пушека, носещ се от подпалените мокри дървета. И на Куентин не му е по-добре, каза другият, протягайки се. Хвърлих един поглед върху това, което ядяха. По-добре да умра от глад, отколкото да ям подобно нещо. Иска ми се да умра сега. На това място? Изплака Касандра театрално. Ако не от вашата тъпота, то поне от някое диво животно. Тримата и сина се вцепениха от страх да не би наистина да бъдат нападнати от зверове. Те се приближиха до огъня. Наблизо чурликаше нощна птичка, а скоро след това се чу и крясъкът на кокомявка. Форсулърт несъзнателно посегна към оръжието. Скоро пак стана съвсем тихо около огъня. Всички лежаха полузадрямали, когато отново се чу крясък на някаква птица. Форсулърт се заослушва напрегнато. Изплашена, Касандра скочи и без да иска, стъпи върху огъня. Един въглен опари крака и тя заподскача от болка. Някакво шумолене в клоните на дърветата накара най-малкият да скочи на крака с ужасяващ вик. Вълци! Последва дива суматоха и с страшна бързина те се метнаха на конете, без да гледат нито седлата, нито юздите. Желани или не, те трябваше да потърсят убежище в развалината, тъй като дори и сърдитият Куентин не би предпочел те да бъдат разкъсани от вълци. В тишината, последвала това паническо тръгване, сър Кенет каза, потупвайки се по бедрото. До сега не бях виждал някой да се отдалечава така през глава. След половин час конете ще се строполят от изтощение. Представете си, че вълчият рев на Шербърн беше малко по-правдоподобен, те сигурно щяха да пукнат от страх. Максим се усмихна и накара приятелите си да излязат от скривалището си. Те докараха конете и последваха спокойно бегълците. По-късно, след като бяха видели как четиримата се приближават до развалината, Фич и Спенс се върнаха обратно по пътя, по който бяха дошли. Сър Кенет беше осигурил вече част от хората. Останалите обаче трябваше да бъдат доведени, тъй като целта на тяхното нападение беше вече ясна.
Джастин, Шебърн и Дитрих тръгнаха в обратна посока, за да бъдат преди изгрев слънце в най-близкото селище, откъдето да осигурят провизии и всичко необходимо за нападението на Кенсингтън Кип. Максим, сър Кенет и Николаус грабнаха оръжията и се приготвиха за бой с Куентин. Глава 34. Метален звън наруши тишината и с напредването на следобеда се приближаваше все повече към онзи хълм, върху който се извисяваше Кенсингтън Кип. Любопитството тласна обитателите на кулата към дупките в зида, откъдето можаха да огледат околността и съзряха трима ездачи, насочили се към развалините. Куентин не можа да издържи на напрежението. И без това не беше в добро настроение, защото завръщането на неговото семейство му бе отнело добрия сън. Този път роднините му не се оставиха да бъдат отпратени. Куентин тихо прокле и скочи на жребеца си. Миг след това препусна към групата ездачи. Скоро можа да установи, че последният ездач предизвиква този шум, тъй като якият му кон носеше кухненска посуда и инструменти от всякакъв вид. Ездачът, който беше начело на групата, бе стар и сбръчкан, косата му бе сплъстена, а гърбът – приведен. Като се приближиха, Куентин видя, че старецът имаше нервен тик, от който дясното му око непрекъснато намигаше. Вторият ездач бе млад и силен, но широката превръзка, която носеше на очите си, налагаше конят му да бъде воден от стареца. «Добър ви ден», извика старецът към Куентин. «Какво ви води насам?» попита Куентин рязко. Наистина не можеше да се предположи, че тези три жалки създания имат нещо общо с Максим, но не беше излишно да се прояви бдителност. Кой можеше да знае дали не са крадци, които отмъкват всичко, което им попадне? Старецът вдигна рамене. Само минаваме от тук. Позволено е, нали? Само минавате. Няма ли да спирате? Съмнението на Куентин още не се бе напълно разсеяло. Нямам представа защо би трябвало да спираме, отвърна старецът. Кои сте вие? Откъде идвате? Ами това е внук ми, старецът посочи яздещия непосредствено зад него. Ослепиха го при бой с един проклет ирландец. Старецът изправи глава и спря поглед на третия. А това е племенникът Мидит. Той чукна с пръст по слепоочието си. Не е наред. Не може да говори, но за това пък може да готви. Може да готви ли? На Куентин междувременно му бе станало ясно, че положението с прехраната им е много тревожно. Да не търси работа. Ами би могло. Искам да кажа, ако имате достатъчно търпение да обяснявам на племенника си какво желаете. Казвам му с жестове какво да прави. Разбрано, каза Куентин кратко, но вече взел решение да ги наеме. Но почти веднага отново се усъмни, но ако си ме излъгал и той въобще не може да готви, още преди да се стъмни ще ви изритам и тримата. Хората ми не обичат шегите. Вие ще ни дадете продуктите, а добрият диет ще сготви. Гласът на стареца звучеше уверено. А ти как се казваш? Попита Куентин. Викът ми Шърп. А внук ми се казва Джастин. Куентин посочи с глава кулата. Там някой от моите хора ще ви покаже кухнята. Храната не е много, но ще трябва да стигне. Какво говорите, диет от нищо прави нещо. Ще видите. Куентин дълго гледа след тях, а после обходи околността, за да се увери, че тримата не са само част от по-голяма група скитници, която дебне някъде в гората. Като не успя да открие нищо съмнително, той се върна обратно и бе много приятно изненаден, когато подуши апетитен аромат, който вече се носеше из старата сграда. Лигите му потекоха, когато влезе в кулата и завари двамата скитници да готвят и да слагат масата. Слепият бе клекнал пред огъня, топлеше се и пиеше от една кана. «Искате ли малко грок, ваше благородие?» попита Шърп. «Носехме го със себе си». Поел една голяма кана, Куентин се наслади за миг на благоуханието, преди да отпие глътка. Той кимна с благодарност към готвача, който му подаде една палачинка, изпържена в гореща мазнина. Той доста се очуди, като забеляза колко е вкусна, в същото време осъзна колко бе прегладнял. Страхотно е, възхити се Куентин. От дни наред това бе първото нещо, което той одобри. Старецът се изкикоти. Помислих си, че трябва да ви дадем да опитате нещо, преди да преговаряме за заплащането на диет. Кажи една сума и ако не е безбожна, ще я платя, обеща Куентин. Добрият готвач не бива да се изпуска. Поне не за краткото време, което възнамеряваше да остане тук още. Тримата може да спите тук долу в кухнята, даде им той нарежданията си.
Какво има вътре? Погледът му бе попаднал на дългия съндък, който новодошлите бяха поставили до печката. Ах, това са ножовете на Дит, отвърна Шърп с дрезгав глас. Той отиде до съндъка, отвори капака и показа най-горния ред. На една плоска табличка бе положена редица дълги ножове с широки остриета, прилежно подредени в различни преградки. Трябват му за месото. Куентин, който с наслада облизваше пръстите си, не видя причина да проучва по-обстойно съдържанието на съндъка. Готвачът има нужда от ножове, съвсем естествено. Долу има няколко гости, които ще оценят добрата кухня. Ще те придружа додолу, когато яденето е готово. За да предотврати неудобни въпроси, той обясни бегло. Пленници на короната, които държим тук, докато дойдат упълномощени от кралицата хора, за да ги отведат. Никой не влиза и не излиза от килията, ако не я отворя аз. Какво ми влиза в работата, кого държите тук? Отвърна равнодушно Шърп. Аз съм тук, за да давам указания на племенника си да може да готви. Добре тогава, разбрахме се. Куентин. Жалният вик идваше от едно малко, разположено точно отгоре помещение, което Куентин всъщност бе запазил за себе си. Къде си, сине? Гладна съм. Повиканият отправи умолителен поглед към небето и после грубо нареди на Шърп. Кажи на племенника си да сготви достатъчно, че да мога да затворя устата на тези жалки отрепки. Бог да ти е на помощ, ако не побърза. Когато малко по-късно Шърп пристигна с една табла, Касандра и синовете и така жално се нахвърлиха върху и, че видът на тази жалка пасмина напомни на Шърп за разкъсващи плячката си вълци. Затворените в тъмницата се държаха по-достойно. Елиза спеше на нара до баща си, когато я събудиха стъпки. Тя примигна, чу се шум от превъртане на ключ в килията, вратата се отвори, за да пропусне сивокос старец, който влезе, накуцвайки. Като положи товара си на примитивната маса до нара, той косо погледна Елиза и избърса една сълза. Окото му се отвори и затвори, той и намигаше. Елиза го огледа по-внимателно. След миг объркване и несигурност тя разпозна мъжа, макар и да бе преоблечен. Той излезе и се изкачи по стълбите. Елиза разбра какво означаваше появата му. Максим знаеше къде се намират и вече бе започнал да внедрява във вражеския лагер свои верни хора. Когато вратата се затвори отново, Арабела изтича към железните решетки и извика. Куентин, отново затваряш вратата? Изглежда не мислиш за мен. Ти просто се правиш наглух за молбите ми и ме държиш като пленница. Само те пази от хората си, опита се да се оправдае Куентин. Човек никога не може да бъде сигурен какво правят, когато им обърне гръб. Как не? Иронично отвърна любимата му. Ти просто ме затваряш тук. Лека по лека разбирам какво означавам за теб. Жалби, само жалби. Откак съм тук, само стоновете ти слушам, смъмрия той, сочейки към таблата. Виж, заповядах да ти донесат нещо за ядене. Опитай го, де. Може би тогава настроението ти ще се подобри. Съмнявам се, отвърна Арабела следен тон. Като си помисля само, колко дълго се оставях да се разпореждаш с живота ми. Татко беше прав. Ти искаше само състоянието ми. Твоето състояние. Куентин презрително се изсмя. Аз имам повече заслуги за твоето състояние от самата тебе. Какво искаш да кажеш? Баща ми сам организира всичко. Този лъпнишарен. Той би се задоволил и с една частица от сегашното ти състояние. Но аз знаех, че с твоята красота ще хванеш някой граф или дори херцог. Организирах за теб една много по-изгодна връзка с граф Чедоик. Би трябвало да си ми благодарна. Какво? Нищо не разбирам. Отвърна объркана Арабела. Куентин сложи ръце на хълбоците си и присмехулно я изгледа от глава до пети. Скъпа моя, наистина ли мислиш, че животът ти е прокълнат? Не, красавице моя, твоите женихи ставаха жертва на една по-силна ръка. Естествено, състоянието на Сеймур също ме привлече, но агентът на кралицата разбра, че съм съзаклятник, така че не ми оставаше друго, освен да го убия и да припиша убийството на Максим. Ти си убил агента на кралицата. Възкликна стреснато Елиза. Тя се обърна веднага, като усети ръката на баща си върху своята. Куентин издаде на ханзата, че ги шпионирам, пошепна дрезгаво Рамзи Редбърн. Разбрах го от самия Хилард. На него му се стори много забавно, че един англичанин е способен да подложи собствения си чичо на мъчения и гладна смърт. Ели забавно извърна глава и погледна братовчет си с очи, изпълнени с омраза.
Куентин, въобще не си въобразявай, че си по-добър от Форсуърт. И ти си затънал в същата кал като него. Презрението изглежда само го развесели и той отново се обърна към Арабела, която продължаваше да му додява. Ти само си ме използвал. През цялото време само си ме използвал. Арабела, бих се оженил за теб, изрече той неохотно и отправи към нея ленив поглед. Казах ти, че бих се оженил за теб. Наистина имах твърдото намерение, след като получи състоянието на Хъксфорд. И след като изтече траурът, разбира се. И колко скоро щеше да ме убиеш, за да вземеш състоянието? Попита тя саркастично. Той сви устни замислено. Трябва да ти кажа, че ти винаги си ми харесвала като жена. Наслаждавах се на любовните ни игри. Значи със сигурност щях да ти оставя малко време. Като си помисля само, че ти помогнах да убиеш съпруга ми. Изкрещя Арабела измъчено. Елиза мигновено вдигна поглед. Арабела, ти си му помогнала да убие Риланд? Не съвсем, прекъсна я Куентин и от гласа му Елиза почувства тръпки по гърба. Риланд беше още жив, когато го измъкнах от обора. Той наистина беше само в безсъзнание. Затова го удавих в реката, без да може да се съпротивлява. Ти си чудовище! Извика Арабела с погнуса. Стига вече! Писна ми от вашите обвинения. С тези думи той се отдалечи и те чуваха известно време тропота на токовете му по каменния пот, който отекваше в стените. Каква глупачка съм била! Простена Арабела! През всичките тези години вярвах, че ме обича, както го обичам аз. Елиза не намери утешителни думи за братовчетка си, защото в мислите си тя беше вече при Максим, който може би беше наблизо. Глава 35. Заръмя слаб дъждец и късният следобед притъмня от мъглата. От едната страна на хълма Максим откри гъсто обрасла падина, която представляваше естествено прикритие за приближаване към развалините от южната им страна. Бяха трима и носеха въжета, ками, шпаги и пистолети. Максим се движеше напред, след него идваха Николаус и сър Кенет. До подножието на хълма те бяха защитени и спряха под развалините, за да огледат порутените зидове. Никъде не се виждаха постове, затова те предположиха, че хората на Куентин са се оттеглили в кулата на сухо и са оставили само двама стражи пред портата. Тримата се завзираха нагоре през дъжда, оглеждаха зида на кулата и възвишението за някакъв отвор, ниша, цепнатина, издатина, нещо, което би улеснило проникването им. Малко под зида откриха ръждивите следи на поточе, което течеше по скалата. Николаус, който разбираше от водосточни тръби и отходни канали, посочи мястото. Вероятно идва от най-долния етаж. Той повдигна въпросително поглед към Максим. Може би от тъмницата. Да разгледаме по-отблизо. Максим хвърли един поглед към Кенет, който кимна в знак на съгласие. Хайде тогава. Не мина и половин час и тримата вече клечаха непосредствено пред един отвор, затворен с ръждива решетка, от чийто долен край капеше тънка вадичка с цвят на охра. Николаус протегна ръка и върза въжето около ръждивата метална решетка. После хвана краищата с огромните си ръце и натисна с все сила. Решетката поддаде, макар и слабо. Сър Кенет и Максим също натискаха с всички сили. Накрая успяха да освободят препятствието от улея му и Николаус го пусна по въжето надолу, докато то падна доста по-ниско. Тогава Николаус отпусна единия край на въжето и го издърпа отново нагоре, а после го преметна през рамо. Междувременно Максим вече бе проникнал в тесния отходен канал и предупреди Кенет да внимава, когато рицарят напъха масивното си тяло в отвора. През два зарешетени отвора над тях проникваше слаба светлина. Единият отвор бе само на няколко метра, но вторият бе поне на 10. От най-близкия се виждаха пръти и краят на една желязна врата, а когато Максим допълзя до по-далечния отвор, видя оттам бутуша на един пазач, седнал на стол и чу хъркането му. Той внимателно изпълзя обратно към първия отвор. Провериха и установиха, че решетката е само положена върху каменната рамка. Като напънаха срещу й, тя поддаде с лек шум, който ги накара да замръзнат. Но хъркането не бе престанало. Те повдигнаха решетката и я бутнаха настрана. Главата на Максим предпазливо се подаде през отвора. Нищо не помръдваше. Пазачът, облегнат на стената, не преставаше да хърка. Максим напрегнато се опитваше да проникне с поглед през тъмнината и най-накрая различи три спящи фигури. Тримата мъже безшумно се измъкнаха от отходния канал.
Докато Максим се зае да изследва тежкия катинар на килията, Кенет застана на пост на стълбите, а Николаус се стрелна към спящия пазач. Той се изправи над изпружените му крака и го удари с пистолета си по черепа. С лявата си ръка той го задържа да не падне на пода. Положи го да заеме такова положение, сякаш спи, завърза му краката с едно въже, което промуши отзад през пейката и завърза отзад и ръцете на безчувствения мъж. Максим измъкна от джоба си един уловен куршум, който пусна по пода на килията. Той се изтърколи до нара, през чието ръб падаше водопад от медно кестеняви коси. Елиза скочи. Тя се събуди мигновено, когато отвъд решетката разпозна познатата и любима фигура. Максим едва успя да предотврати радостния й вик, слагайки пръст на устните си да мълчи. Сега Елиза събуди мъжа до себе си. Той бавно повдигна брадатата си глава, а сега тя постави пръст на устните си, за да възпре въпроса му. Елиза посочи безмълвно към Максим. Погледът на Рамзи Редбърн се спря на високия хубав мъж и една усмивка, първата от месеци наред, просветли лицето му. Максим леко почука по ключалката. Къде е ключът? Елиза безшумно изрече с устни името Куентин и направи знак, сякаш пуска ключа в джоб на пълто, после се приближи плътно до решетките и протегна през тях ръка към мъжа си. Стремяха се един към друг и дори и железните пръти не можаха да попречат на устните им да се слеят за малко. Максим изтри с усмивка едно малко петенце от бузата й. Той посочи с глава към третата фигура и Елиза прошепна, Арабела. Николаус обиколи редиците железни пръти и внимателно ги почукваше, за да не вдига много шум. Той откри няколко, които издаваха тъп звук. С движение на главата той извика Кенет. Двамата заедно хванаха долните краища и силно задърпаха. Един от прътите поддаде малко, но устоя, докато ръждясалото легло на втория се счупи и прътът поддаде цели две педи. Шум от провлачени стъпки на тежки ботуши и една прозявка възвестиха смяната на стражата. Когато главата на мъжа се появи в зрителното поле, той се вкамени, а сънените очи се изцъклиха, защото се намери за свое голямо очудване пред трима мъже. Посегна към мускета си, но още преди да успее да го докосне, Николаус му изби стопуза си оръжието. Пазачът изкрещя предупредително и скочи, извадил шпагата си, на пода, където вече го очакваше Кенет с оголено острие. Отгоре се чу шум от тичащи крака, бойните му другари бяха под тревога. Максим се върна обратно при решетъчните пръти и взе мускета си. Първият мъж, който се появи, падна с куршум в сърцето и бавно се свлече на пода. След това се чуха два пистолетни изстрела и вторият падна върху мъртвия си другар. Максим прибра празните пистолети и вдигна шпага, когато по стълбите заслизаха около десетина души. Елиза потисна един писък, щом видя, че четирима нападатели се нахвърлят върху Максим, а Кенет и Николаус отблъскваха също толкова противници, нанасяйки им страшни рани. Изведнъж отгоре се чуха викове на много хора и веднага след това по стълбите се изляха водопади от вряла мазнина. Няколко души се плъзнаха по мазните стълби и трескаво засъбличаха напоените си дрехи. На горния етаж Шърп отвори дългия скрин и извади най-горния ред, докато Джастин сваляше превръзката от очите си и посегна към една брадва. Рицарът грабна едно длето и една шпага. Дитрих стисна касапски нож. С издутия си корем той блъсна настрани един як пазач и замахна. Онзи видя оръжието, отстъпи гърбом и острието му мина на косъм, веднага след това обаче се чу как един чук го храсна по слепоочието и го изпрати на пода. Когато шумът от атаката достигна до Куентин, той се намираше при семейството си. Настояваше да си заминат окончателно с настъпването на деня, но сега викна възбудено. Сега ще видим колко добре ще ме защищавате. Защото без мен не можете да стигнете до съкровището. Касандра скочи веднага, пъхна в ръцете на синовете си оръжия и ги насърчи. Хайде, на бой срещу тая пасмина, която смее да напада брадви. Куентин чу думите и с задоволство, тъкмо когато излизаше от стаята. Долу в тъмнината Максим бе избутен от противниците си в най-вътрешния ъгъл, но изглежда все още владееше ситуацията. Един от противниците му падна на колене, друг отстъпи пред непрестанно свистящата му шпага. Мъжът извика, когато тя като огнен лъч премина през ребрата му и с трясък изпусна оръжието си на пода. Спрете! Този вик накара Максим да вдигне поглед и сърцето му едва не спря. Куентин бе вдигнал от пода един мускет и го бе насочил през решетките към главата на Елиза. Зад него се притискаха братята му. Максим отпусна шпагата.
Отгоре се чуваха стъпки и шум от борба, примесени с метален звън и тъпи удари на брадва. Назад. Пръстът на Куентин потрепваше на спусъка. Предупреждавам ви. Елиза ще е само първата. Хората ми са три пъти повече от вас. В този миг, в който всеки бе замръзнал на мястото си, отвън се чу свистене на куршум и от далечината последва приглушена стрелба от мускети. Това трябва да е отделението пехотинци. Каза Максим в отговор на въпросителните погледи на семейство Редбърн. Никой не помръдваше. Куентин и съучастниците му се изпотиха от страх. Рамзи използва случая и изненада в каменените си противници. Двамата с Елиза бяха успели да измъкнат от пода халката на веригата си и досега я бяха държали на същото място, за да не личи. Но ето че Рамзи изтегли веригата и като примка я запрати към промушеното дуло на оръжието. В същия миг той избута Елиза настрана. Никой не бе очаквал, че е способен на такова напрежение на силите, затова очудването бе още по-голямо, когато мускетът се плъзна през прътите и падна на пода, изчезвайки в тъмнината. Куентин ужасено се отдръпна назад. Той погледна неразбиращо към Максим, докато още си търкаше ръката, която го болеше. Максим вдигна шпага в рицарски жест и зачака. Форсуърт побутна брат си и понечи да му предложи шпагата си. Никой не забеляза, че пазачите незабелязано се отдръпнаха към стълбите. Аз не се фехтувам добре. Проплака Куентин. Ще ме убиете като безпомощно дете. Вие не пощадихте агента в моя дом, напомни му Максим. Вие не пощадихте и любовницата си в двора. Човек би могъл да си помисли, че сте показали доста смелост срещу жени и невъоръжени мъже. Любовница. Арабела ужасено тръсна глава и веднага се свлече на леглото. Нямат ли край греховете му? Максим подаде шпагата си на Николаус, извади пистолета от колана си и го връчи заедно с торбичката с муниции на Рамзи. С разперени ръце той се подигра на Куентин. Невъоръжените поли са ви по вкуса. Или трябва да легна окован, за да можете да ме пробудете? Към кой вид страхливци спадате, Куентин? Куентин присви очи. В един внезапен порив на смелост той грабна шпагата на Форсуърт. Но припреността му бе толкова несръчна, че той я изпусна на пода. Спусна се да я вдигне, но се сблъска над нея гърди в гърди с Максим. Максим безмилостно принуди противника си да се изправи, преди да е успял да посегне към шпагата. В безпомощния си гняв Куентин замахна с ум рук. Пръстенът му с печат остави дълбока кървава рана на бузата на Максим. Максим се зарадва, че сега вече можеше лично да си отмъсти. С един удар на лявата си ръка той отпрати Куентин назад, втори умручен удар по пълните устни го залюля съвсем и главата му се люшна насам натам. Но още в следващия миг той премина като разярен бик в нападение и се опита да хване Максим, подлагайки му коляно да го препъне. Максим се отърси от него, Куентин падна гърбом на вързания за стола пазач и се удари в прътите. Потърка си рамото, като стрелкаше с изпълнен с омраза поглед противника си, без обаче да прави опит да се изправи. Пък аз си мислех, че веднъж завинаги съм се отървал от вас. Той се задъхваше. Максим тънко се усмихна. Някога се върнах, за да взема нещо, което никога не съм притежавал, а сега дойдох отново, за да поискам това, което наистина е мое. Вие никога не сте притежавали съкровището. Схвана Куентин. Той избърса с опакото на ръката с кървящите си устни, без да отмества поглед от маркиза. Никога не сте имали намерение да го носите тук и да го използвате като откуп. Няма никакво съкровище, Куентин, обясни от килията Рамзи. Поне не такова, каквото да можеш да използваш ти. Онова, което съхраних на сигурно място, бяха само документи, които гарантират на дъщеря ми правото и на наследство. А скриновете, които донесохте от Стилярц? Какво взе от там, което трябваше да отнесеш? Недоверчиво попита Куентин. Рамзи тръсна разрошената си глава. Това бяха празни скринове, които купих за дъщеря си. Това е всичко. Всичко. Куентин се изправи и отчаяно се разкрещя на възрастния мъж. Защо не ми каза това по-рано? Защо ме остави да си мисля, че има съкровище? Ако ти бях казал истината, вече нямаше да съм жив, отвърна откровено Рамзи. След като вече бе допуснал грешката да ме отвлечеш, знаех, че няма никога да ме пуснеш на свобода. През цялото това време. Куентино не мя. Сега искам ключа, прекъсна го Максим и поклати показалец. Дайте ми го.
Куентин бръкна в джоба на пълтото си и извади ключа, разтръска го пред Максим и замахна, за да го хвърли в отходния канал. Елиза затаидах, но Максим се стрелна напред и го хвана. В следващия миг Елиза изпищя, а Максим се претърколи настрани, отбягвайки на косъм сабления удар на Куентин. Максим запрати ключа в килията и взе собствената си рапира от Николаус. Нека сторим това поне привидно с чест, стрелна с поглед Максим противника си. Елате, нека видим кой се дуелира по-добре. Може би ще успеете да ме убиете. Куентин наведе глава и втренчи поглед в оръжието, което държеше. Внезапно той скочи през завързания пазач и се затича нагоре по хлъзгавите стълби, диво удряйки Николаус, който бе изскочил напред, за да попречи на бягството му. Максим се спусна мигновено след Куентин, след като се увери, че Николаус е невредим. Междувременно Кенет помагаше на пленниците да се освободят и след това забърза след двамата. Куентин връхлетя в осеяния с трупове на негови хора салон и изскочи през вратата на двора. Той се спря в цепенен като видя, че по хребета бе заела позиция двойна редица кавалеристи, а пред тях бе разположена една редица пехотинци. Това осъждаше всеки опит за бягство на неуспех. Куентин се заоглежда, побесняло тя ти видя изненадващо подмладилия се шърп, прогледналия Джастин и набития готвач, които идваха срещу му. В този миг Максим изхвръкна от вратата, последван от Николаус, Кенет и тримата пленници. Куентин се отдръпна назад по край един порутен зид над пропастта, а Максим го следваше по петите. Той държеше шпагата си готова за бой, но без да я размахва заплашително. Куентин, изгубен сте. Това е последният ви ден. Предайте се. Но аз въпреки всичко ще успея. Извика Куентин и размаха шпагата си. Максим се отдръпна и в следния миг Куентин извади от пълтото си пистолет. Проклет да сте, Сеймур. Изкрещя той. Преследвахте ме за последен път. Куентин насочи дулото на пистолета към противника си и Максим потръпна, като чу силния пукот. Той установи изненаден, че не изпитва никаква болка. Потресен, Куентин гледаше към оръжието си. На челото му изведнъж се видя малка, черна дупчица. Като марионетка той се изви бавно, камъкът на който бе стъпил се наклони. Празните му очи се насочиха нагоре, той се свлече. После рамото му се сви конвулсивно, а уловният куршум от пистолета му изхвърча в облаците. Камъкът поддаде съвсем и Куентин изчезна в пропастта. Запращаните от вятъра дъждовни капки трополяха в тишината по колата, сякаш искаха да измият спомена за смъртта на Куентин. Максим прибра шпагата си в ножницата, а когато се обърна, зад гърба му окаменяла стоеше Рабела. Сълзите по бузите й се сливаха с дъждовните капки. Така съжалявам, Максим. За всичко, изрече тя и се разхълца сърцераздирателно. Елиза пристъпи към нея, за да й вземе пистолета, и го подаде на Максим. Тя отведе братовчетка си в кулата. Кенет пристъпи към крепостната стена и даде знак на войниците да се приближат бързо. Касандра, синовете и съучастниците на Куентин, които бяха останали живи, бяха арестувани. Максим не вярваше на очите си, като видя каретата на графиня Ани, следвана от една каруца, в която бяха насядали цяла дозина мъже от Бредбъри, въоръжени с дълги ножове, стари мечове, пръти и няколко коси. Ани слезе от каретата и когато Максим безмълвно посочи към кулата, тя притича край него, за да се увери, че правнучката е невредима. Едва ли можеше да се очаква, че ще изпратят цяла армия на помощ, каза Максим на сър Кенет. Смея да твърдя, че за това трябва да благодарим на въздействието, което леди Елиза оказва върху околните, отвърна рицарят с широка усмивка. Максим отвърна на усмивката и повдигна лицето си към дъжда, сякаш за да отмие гнева, който се бе натрупал в него. След като свали шпагата си и я подаде на Кенет, той се насочи към кулата, като пътьом потупа приятелски Николаус по гърба. Щом влезе, той се спря на вратата и загледа Елиза, която се прегръщаше и целуваше с баща си и Сани. В очите й се четеше онази любов, за която той винаги бе купнял. Тя изтича към него и взе ръката му, за да го поведе към баща си. Татко, искам да се запознаеш с моя съпруг. Рамзи се надигна, двамата мъже се прегърнаха. В очите на възрастния мъж проблясваха сълзи, когато той се усмихна на зет си. Бог чу молитвите ми и изпрати на дъщеря ми защитник, много по-достоен, отколкото смеех да се надявам. Елиза прегърна Максим и го погледна усмихнато. Никой момиче не е имало по-достоен защитник. Ти ме спаси отново и победата бе твоя.
Отново ме изпълваш с уважение към теб, Максим Сеймур, ти си истинската и единствена любов в моя живот.